Горнокул. Махалата, забравих името. Ще се сетя. Но тук, зад тези храсти, дървета, след тази разкошна поляна, долу в махалата се оставя колата под този кладенец. Ето това е Горна Кула. Оттам като подминете, минавате училището и хващате вместо пътя за Долна Кула, непосредствено до училището има една отбивка, тръгва се наляво и идвате в... Ще се седя как беше тази махала на Горна Кула, сега я забравих. И тук за тези храсти е абсолютно копие, двойник на Долнокулския водопад. Разстоянието по права линия. Значи Долнокулския водопад се намира ето тук отзад. Защото това е Горна Кула. По поречието на Крумовица зад този хълм. Долна Кула. По права линия сигурно е не повече от 5 км. Не повече, категорично. И един също много, много красив водопад, само че не е толкова известен. Аз преди 2 години пак идвах тук. Не знам дали ще има водичка, дано. Иначе е красиво. Ето го. И самия красавец. Само, че екшен камерата ми няма зум. И няма как да приближа. Така че от тук. Голяма красота.
Slowly comes the winter frost, overtakes the valley, clinging to the earth until spring breaks free. Thank you.